затваряй. Ще разберем някак. Чакай, успокой се, имам оръжие. Въоръжен съм. Защо ми блъскаш? Знаеш как ще го оръжа? Мамицата ти е... Изчезвай! Така ли твойта мама? Изчезват! Така ли твойта? Е, кучета ме трапа тука и ти ме трапаш! Ще ти прибие мамицата ти, мръсна! Мамицата ти долна! Айде! Махни се, ще покроча стар човек, не се занимай с глупости! Прибира се вътре! Чув, ще те убия! Ще те убия аз. Психар не е нормален. Кой психар, бе? Кучето ми трапа, тук ми събужда малко. Ти ми деле, кой да ми бе? И ти сутрин, кой правиш, бе? Викаш тук. Кой ще ти ми деле, ти бе? Кой правя? Ще те добия, мама. Какво правя? Не дай пса, мако ми! Изчезвай вътре, че ще застрелям. Аз ще застрелям много. Аз ти кажа, аз сега ще дойдат полицайите. Нека да дойдат, те идват. Ма ти ме нападаш, бе, с дърва ме нападаш, бе. Той не отвори, че дойдаха, бе. Кога са идвали? Ао, не знаеш, цяла нощ баскава тука. Кой е баскава, бе? Обичай си я къла. Слушай, си я къла, ще аз съм дал 70 кляля за апартамент и тук ще ми събуждаш малкото, зарад малкото сме го взимали. Аз ще ти дам голямото. Ей! Аз ще ти дам цяла събота и неделя, ще слушам аз и тук ще ми крещиш нощ. Ама аз затова съм усилил, защото те не спират горе, бе. Аз ще спре, аз ще се взимам. Кой ти пречи тук да крещиш ти на стълбите, бе? Ми какво да направя? Жал ми ли да ти пиша? Ще говориш като човек. Ми нали говориш? Ма чакай, ти не ме слушаш. Аз си казах на първи още. Кучето ви тропа, събужда ми малкото. Какво правите? Детели ли? Чу ли го, че стреля? Свидетел си, че стреля. Ами ти що ме нападаш да го ме? Е, камерата снима тук. Вади ми пиштот и стреля, свидетел си. И ти си... Ще си платиш. Абе, е. Ако искаш да сме съседи. Ако искаш да сме съседи, се прибери или дей да ми викаш сутра, защото да събуждаш човек. Ти бъде човек също. Аз съм човек и внимавай. И аз внимавам много, никога не съм дигал шум. Аз свирам на гайда и ми свирам. Ти имаш нещо, пий хапчета, ходи на лекар, но аз съм лекар. На луди. Няма, аз не усилвам музиката е така, разбираш ли, ма нарочно за те усилвам горе. Няма да ми усилваш, аз не я... Ми няма да усилвам повече! Абе, иди и кажи, си сложат килим! Ще идеш, ще говорите човек! Ами аз си говорих, бе, човек! Те не му чуват, те... Оня ма лъжи, че дъртия местия мебелите. Какви дърти? Те са на квартира! Ей! Бъди човек, за да се разбираме... Аз съм човек със всички! Аз съм много див селянин! И аз съм много... Див селянин! И не мисля! Не мисля! Ще те прибира, става какво ще! Не се занимавай с мене, аз съм и ти не се занимавай с мене. Ми, кога съм се занимавал с тебе? Не само ти си психически, и аз съм психически недобре. Ама що не се буждаш сутрин, иди се навикай навън, аз така ли викам, бе, човек? Цяла събота и неделя те слушам тук. Цяла събота и неделя. Ами аз съм усилял за те отгоре, защото не спират свърху. Аз ти съм отгоре, ще ходиш горе и се разправиш. Та трябва ще ходиш в МВР, ще пишеш оплакване, каквото искаш, има закон. Има, ама кой ги спазва? Ще, ти ще го спазваш, аз не съм ти направил нищо. И не съм дължен да ти неделята да търпя. И не остетка, колкото съм ми крещя тука. Има псова. Който псова, па ти? И тука, вашата да, мама ще ни избира. Ама ти на моята врата крещиш. Ти на моята врата крещиш. Като искаш горе, ще идеш горе. Не тук. Аз не съм ти направил нищо. Аз одих. Аз съм и те не се разбират. Тази русата не разбира в дома. 20 дена тука нападаш и не ме... съм ти направил нищо. Нападаш ме в дома, виж. Никъде не съм те нападнал, аз съм отвънка и детелин видя, че държиш пиштов и стреляш. Ти тръгна да ме биш с дървото. О, ти внимавай, от 20 дена съм тук. Какво искаш ти от мене? Кой искал от тебе нещо, нищо, нищо? Само ли дей да ми викаш сутрин, че ми събуждаш, всички ли събуждаш тук? За какво крещиш сутрин? Като си имаш проблеми с жена си, мари се оправите. Няма да ми лопаш, няма да ми усилиш. Ма ти тормози всички разреши. Ще се избием. Аз ти казвам. Ма аз не спирам аз. Ако искаш с някого, има МВР, има закон, отиваш, има закон. Ай, не ми се разправиш глупости повече. Спирам се, вика сутрин и това е.
Оля се сложат килим, там я се оправят, бе. Те си, като искаш уния, ето ги уния горе. Само ли има плаши човек, не знаеш къде, какво върша, каква работа върша. Не да има плаши. Не ма интересува каква работа вършиш. Не ма мал плаш. Виждам те, що си им си ми ясен. Голяма работа вършиш. Помияр. Казвам ти, не дай ми вика помияр. Що? Е така, що така искам. Що? Е така искам, бе. Съдържиш културно. Казах ти, ако имаш психически отклонения, има психо. Вие си имате някакви психически отклонения. Обаче ти имаме и ще се избием. Абе, не ма заплашиш. Ти не мисли, че ма плашиш с пистови и с такова. Аз ти казах да не ма плашиш. Що ще останеш без пистов? Въобще не да е. Умрай да майка е, да ми тръпваш на вратата. С когото си разправя се, разправя с определен човек. Не с всички. Аз на тебе казах ли ти сутрин да не викаш? Тръпам ти няколко пъти, ти не чуваш. Аз тата търпа съм за неделя. Ама аз ли, кога съм усилвал музиката, бе, човек? Събота и неделя. Ама само тази събота и неделя. Аз не съм бил тук през лято, можеш да го правил. Ми не съм го правил, за какво да го правя аз? Ама аз свира на гайда ми пищат ушите, неща така силна музика, аз го правя за ръде, да се усетите пасички малко тъй. За какво трябва да усилвам тук да си пречим? Обичам си акъл, да не видим. Обичам си акъл, аз. Защото ще се избием. Ще се избием. Не само ти имаш пищови и не само капешници.